Един млад и амбициозен спортист може да полага огромни усилия да се храни здравословно и правилно, но ако консумира храната си в неподходящи моменти, той рискува сериозно, въпреки всичките си старания, да пристигне на своята тренировка напълно лишен от енергия или пък да се чувства прекалено натежал и тромав. Точното време на отделните хранения всъщност представлява една невидима, но фундаментална част от цялостното спортно представяне. Когато този график е правилно разчетен, самата тренировка протича гладко и ефективно. Но когато времето е избрано грешно, веднага започват да се усещат признаци на преждевременна умора, сериозни храносмилателни затруднения и осезаема липса на концентрация. Съвременните тийнейджери имат изключително натоварени дни, изпълнени с променливи учебни графици, дълги и изтощителни пътувания до залите, както и множество други извънкласни дейности. Ето защо специфичното умение да се разпределят храненията по най-добрия начин е сложна задача, но е изключително важно за успеха. Човешкото тяло има постоянна нужда от малки, редовни и качествени зареждания с хранителни вещества, за да може да функционира по възможно най-оптималния и здравословен начин през целия ден. Пропускането на здравословната закуска сутрин или консумирането на твърде лек и недостатъчен обяд са сред най-често срещаните грешки в режима на спортистите. В тези конкретни случаи тялото просто няма необходимото време, за да възстанови напълно своите енергийни запаси и така спортистът се изправя пред предстоящата тренировка с един почти празен резервоар. Това неизбежно води до появата на преждевременна умора, значително по-ниско техническо качество на изпълнението и много по-бавно последващо възстановяване на организма. В другата голяма крайност са тези атлети, които избират да ядат твърде близо до началото на тренировката и излизат на терена, докато сложният процес на храносмилането още не е приключил окончателно. Това често причинява неприятно усещане за тежест, гадене или дори сериозно затруднено дишане, тъй като голяма част от кръвта е заета с храносмилането и не може да подкрепи адекватно работещите мускули и мозъка. Правилното време на храненията, дори повече от самото количество на храната, често е решаващият фактор, който определя крайното качество на всяка една тренировка. Ето защо е от критично значение да се планира внимателно всеки прием на храна спрямо графика на физическите натоварвания, за да се постигнат максимални резултати и да се избегнат ненужните рискове за здравето и спортната форма. Храненето преди тренировка е вид последно планирано зареждане. То трябва да се консумира поне 2 часа преди физическата активност и да осигурява енергия, която е лесно достъпна, без да натоварва прекалено храносмилането. За много тийнейджери това означава обяд около 13:30 и тренировка в 17:30 с лека следобедна закуска. Добре съставеното хранене преди тренировка позволява да се поддържа постоянна интензивност, да се избегнат спадове по средата на заниманието и да се гарантира умствена реактивност. То не трябва да е обилно, а балансирано. Ако между храненето и тренировката има поне 3 часа, може да се направи пълноценно хранене. Например, чиния паста с прост сос, зехтин и пармезан или лек сос, придружен от малка порция пиле или риба и добре поносима сготвена зеленчукова гарнитура. Консумирането на такъв тип хранене около 3 часа преди тренировка позволява на младежите да излязат на терена с стабилна енергия и без усещане за тежест. Когато времето между последното хранене и предстоящата тренировка се удължи значително над 4 часа, става изключително важно и дори наложително да се направи една лека междинна закуска преди самото натоварване, която задължително трябва да бъде проста, лека и много лесно смилаема за организма. Това в никакъв случай не означава, че трябва непременно да се използват специализирани спортни продукти или скъпи хранителни добавки. Често пъти най-добрият възможен избор са именно най-обикновените и достъпни хранителни продукти, които намираме в ежедневието си. Например, един пресен сезонен плод, придружен от малка порция храна, която е богата на сложни въглехидрати,
консумирани около 60 минути преди самото начало на физическата активност, за да разберете със сигурност дали една конкретна закуска работи добре за вашето тяло. Е напълно достатъчно просто да наблюдавате внимателно следващата си тренировка. Ако спортистът успява да поддържа напълно постоянна енергия и не показва никакво усещане за стомашна тежест или преждевременен глад, тогава направеният избор е абсолютно правилен. Ако обаче се появят неприятни симптоми, като гадене, мускулни крампи или резки спадове в нивата на енергията, тогава съставът на закуската трябва сериозно да се преразгледа по отношение на нейното количество или точното време на прием спрямо началото на тренировката. Непосредствено след приключване на интензивната физическа тренировка, човешкото тяло отваря един изключително важен метаболитен прозорец, по време на който то започва да усвоява всички приети хранителни вещества много по-бързо и значително по-ефективно от обикновено. Това е абсолютно идеалният и най-подходящ момент да поставите началото на процеса по качествено възстановяване, като целенасочено възстановите всичко онова, което е било изразходвано като енергия и същевременно се подготвите по най-добрия начин за следващата си тренировъчна сесия. Една малка, но добре балансирана закуска, която съчетава в себе си бързи въглехидрати и висококачествени протеини, помага изключително много за бързото възстановяване на изчерпаните енергийни запаси в гликогеновите депа и за ефективното регенериране на натоварените мускулни влакна. В случаите, когато вашата тренировка приключи по-късно след обед или при вечер, изобщо не е необходимо да се правят допълнителни междинни закуски преди основното хранене. Една напълно пълноценна и богата вечеря, включваща сложни въглехидрати, чисти източници на протеини, пресни сезонни зеленчуци и разнообразни плодове, ще осигури на вашето тяло абсолютно всичко необходимо за неговото пълно и качествено възстановяване по време на нощния сън. Важно е да се отбележи, че правилното хранене в този критичен период не само подобрява физическото състояние, но и помага за дългосрочното поддържане на здравето и жизнеността на целия организъм, като гарантира, че мускулите получават нужните аминокиселини и микроелементи точно тогава, когато имат най-голяма нужда от тях за оптимален растеж и поправка на тъканите.